гледах един филм, много въпроси се появиха в моята глава. Нещо, което мен ме накара този филм да се замисля за това как ние по никакъв начин не мислим за утре, гледаме само днес. Да живеем за днес, да живеем за себе си. Искам да ви задам някакви въпроси и така да се опитате да отговорите. Кога последно сте имали време да четете книга? Кога за последно сте ходили на театър? Кога за последно сте гледали филм, кино, в който няма екшен елементи? Кога за последно сте посетили филхармонията? За последно кога сте посетил операта? Националната ни опера? И кога за последно сте се замислили какво ще правя след 10 години? Поводът да ги задаме цялата тази мърлевщина, която се случва в нашата страна. И бъдещето на вашите деца.